към него. Трябва да дигна мотора, ако се пусне. Не трябва да го моря, драго. Да. Те по-тръстая е по-добре. Дай да го видим какво е. Тръгна леко. Къде тръгваме? Ти му е върха, мене стакито, айде, форумите там да навидят. Дай, той не се знае кой. Си фана някой лъжи като мене. Как го да Не бе, рибай 100% там да не е някой дърц на дълг, че А, дърпа. Нищо ли ще се смени, ще го Той ми е там уваря филетата и... Тук трябва да има Гаси го мотора да не го разбира. Хубаво да съм мисля. Няма да стане. Палиш бързо. Нека той не дете ми оплаша. То са кое ще ми са 6 кила, чудо, както моя, помниш как дърпаш? Айде да рибай. Уц, нагъна. Ето го наближава. Иляне, ръкавицата нагласил ли сега? Там бъркай. Аз ще го говоря. Аз ще снимам. Том, нали? Бати, човек. Там по развиването. Тръгването. Давай, то тежко тръгва. Тежко и не те е рязко. Модока би рязко. С нас нема ли най-рязки? Бе, снимаме, бе. Кому направи ти, бе? Ба, са спускалито, човек. И те ли ще направим тази година? Тръгва тежко. Няма да е някой 30 кила, 40. 5-6 кила, ако и съм. То така взема. Айде, ще отцапаме лодката. Съзнай, нямаме и въжие. Чак тук долу да вълните, бе. Давай, къде са вълните? Ама да е някой голям само ще видиш ти. Не напътай, гледам според пръчка, да ще тръгна. Хем ще си вземеш ядент. И ти вирбела. И ти вирбелите. Я с лъжите за Той има някакви въжи. Не дед последния път ги таклахме. Че не знам къде си. Браво, бе, драго. Си ходим тогава. Не знам. Значи излизаме и си тръгваме. Ще отидем да откачим там от някой шамандура. Те с корди са вързаните шамандури, да мисля, че са вързани с лъжета. Да го видим. Виж къде чак прави вълните, човек. Как да е? Завърти с опашка. Не мога да кажа. Биш малък, до сега трябва да я скочи. Ама дърпът е, малък, голям дърпът. Ти нещо е имало редач, обаче е изкъртен. Имало ама изкъртени, вътре е зъбното колело. Таки даваш ми гублера, я зафана и съм бал съм това газа. Сега ще аз си го купя, ходих оня ден, ама го няма. Няма ли го? Добре, вълнички прави. Трябва да отим на стамбулийски станеш, да не пани риба. То там можеш и там да фала. Иляне, я обади се на този хчевани сом да искат да гледат. Кой, бе? Его, бе, идва, бе. Бяло е сом. Малко е. Сомче ли? На сомче му да го направих. Само търмуха му видя. И аз видях бяло. Не се знае колко голям. Бахта е на 5 метра и колко вода и беше. 5,5. Лодка на острова отидох на плиткото, човек. Измолено за качки.
малко ли, пробвай да го напълниш. А ти придърпай леко, цък и бързичко обираш. Малко нищо. Откачи. Тръгна. Драго, слагай ръкавиците. Къдите? Ние спрехме, Еге. Сериозно па. играй като дребна риба пък. Как направиш, поне 60 кила, как му трябва да е. Уху! Ние съм. Какво е? Амур. Какъв амур, бе? Амур, бе. Амур ти казвам. Дръж. Амур си го закачил за газа. Сега слушай ма, какво ти говоря. Видя го. Ще рано заприлича повече. Я погледни. Знаеш кога ще го извадим? Я виж, че за газа говориш. Ама голямата е такава сопашка има. Да бе, амури. Поне 10 кила е. И бах тъв браконьера аз. Търмакчия. Ви за газа си го фанал. Голяма риба, човек. Като ти я прикажеш, ти поне 20 кила риба. Диво напълно. То зато и прави таки свълни. За такова сопашка има. Само пашката се вижда и вика малка риба. Вертикално вадене с газа напред. Вика ми славно. Не го напоя, закачил си го направо за опашката. За За пламника отдолу. Бавничко ще е. Що е напълно надолу, ти дърпаш нагоре. Дядо вади ряпа. Не знаеш каква е риба и? голямо е. Голямо и голямо и. Такова нещо. Голямо и ти поне 10 кила. А как 10 нагоре, бе? 20 кила. Аз казвам 10 поне. Гледай каква опашка, виж, то седи. Виж, люспите, да почва да се люспи. Такова сопашка има. По-леко. Виждаш ли му опашката? Бе, аз викам много странно Значи, бледно. задържай. месо. Задържай го само, задържай го да не са такова. Да се мори. Да се мори да... Колко е амур най с ръкавица по-ще са. Само не може подводката да направи някой сумпус да се закачим. Да се откачи, разбираш. Той натиска надолу. Ама как ще стане да... Бая трябваше го мори. Ще да го ударя с нещо в главата. Къде му и главата? Тя главата надолу, газа му нагоре. Бръкни му в газа. Ще го фанем, бе. Виж, я са предава. Взели да са? Предава се. Не, не може слиза надолу, не на пътя. Големичък. Но това кой мур той си почива, прави са намалява листата. Не бе, аз го държа постоянно под напрежение. Но дай му. Него е, виж, ти си го обърнал по гръпа. Гледай каква опашка е, човек. Шаранва, човек. Какъв шаран бе? Шаранва. Чист амур. Шаран. Чакай. Иди. Ама аз леко по опашката съм се добрал. Да го държи се. Ма трябва за глата. Няма. Амур ти казвам. За глата го дръж. Не мога да го фана за глата. Аз ще го фана за Опашката на свободи. Служи си и другата ръкавица. Слагай другата, тя с гумата ще държи. Да, аз за опашката го фана да го задържим и Илянчо, ако се притегне да го фане за глата. Значи няма вален, човек. Калитко. Драго, трябва да го пипаш за къде ма. Ще дълхам се. Амур ли, видя ли му глата? Амур ти казвам, само като му видя люспите, амур. Аз толкова не съм запознат като тебе, ама Аз не можа да го гаранция ти давам. Че кьоров ли си? Яш каква люспа? Де? на шаран ми преди. Аха, шаран бе. Но видя му главата. Че не можа да го фана напреди. Че са амур си. Так и да го фана, пак ще държиш пръчката под напрежение. Бе. Аз го фана за опашката, той вече като му фанеш опашката и той не може да прави това с. Ти с ръкавица направо да го задържим. Ще го задържиш, че да махна там, че. Трябва да го уморя да си. Да, бе. То той както за опашката и години, че. Как се вади риба за газа?
Само не да бута кордата. Няма да го там кура. Уху.